Народното събрание гласува на първо четене промени в Закона за изпълнение на Конвенцията по касетъчните боеприпаси и Конвенцията за забраната на използването, складирането, производството и трансфера на противопехотни мини и за тяхното унищожаване. Вносители на законопроекта са народните представители от Обединените патриоти, а причината са зачестилите случаи през последните години, при които складирани боеприпаси, предназначени за унищожаване, се взривяваха. В България има много боеприпаси, останали още от времената на социализма, но освен това се оказва, че в България има внесени много боеприпаси от други външни частни фирми, които са внесени за да бъдат унищожени тук. Сега ние с промяната в закона даваме възможност тези боеприпаси да бъдат обезвреждани в други държави. И фактически създаваме един такъв законов режим, по който това да е възможно, защото до момента не беше възможно. При спазването на всички изисквания, на безопасност, на конвоиране, тези боеприпаси вече, след като беше гласуван закона, ще могат да бъдат изнасени и унищожавани извън България. И причината, естествено, конкретната причина за този законопроект, малко да бързаме, е, че има едно голямо количество, което трябва да бъде обезвредено извън България. Сключени са договорите вече и фактически ни съдействаме на Министерството на отбраната по изключително отговорен и патриотичен начин. Инцидентите, свързани с боеприпаси на територията на страната ни през последните години, са много, а един от най-трагичните е този от октомври 2014 година, при който в завода за боеприпаси край Видинското село Горни Лом след мощен взрив смъртта си намериха 15 души.